Здравейте, приятели! Тази седмица в граплинг техника на седмицата, заедно с Александър Александров от ЦПК Варна, ще ви покажем душене северюк. Началната позиция за техниката е крос-сайд. Това, което е необходимо е той да освободи врата си за моята атака, като бръкне с близката си ръка под мене. Много често се получава тази атака, когато се опитват да бръкнат и да се въртят под вас, за да се измъкнат. В момента, в който бръкне, имам частица от секундата, за да мога да направя три ключови неща. Първото е да успея да направя захвата на врата. Второто е да принеса тежестта си достатъчно ниско, за да може рамото ми да отиде близо до врата му. И третото е да затворя ъгъла между телата, като ги изравня в една линия, за да не може той да се завърти брадата. Тези три момента трябва да бъдат изпълнени едновременно. Той бърка, едновременно с бъркането се подпирам на таза му от другата страна, слизам рязко надолу и близо до главата. Колкото по-бързо го изпълните това слизане, толкова вероятността да затворите пространството преди той да завърти брадата си към вас е по-голяма. Това ще бъде неговата ключова защита и затова трябва да упражнявате много пъти именно това движение. Втория фактор за успешното изпълнение след първоначалния захват е да успеете да изчистите тази ръка, с която той ще се опита да направи пространство, за да спре притискането на кръвоносните съдове. Ето по този начин и ще се опита да се измъкне. Всеки път, когато натиска, елиминирам неговия натиск, като пренасям тежестта колкото се може по-навънка към китката на ръката. Тук е вече много слабо. Единственото, което остава в момента е да изчистят този захват, неговата ръка. Макар че това душене може да бъде изпълнено и през ръка, ви препоръчвам да изчиствате този захват и да го изпълнявате с захват на главата в двете ръце. Отново ще повторим цялата техника. Запомнете, ключовия момент е веднага след бъркането на ръката му да стартирате изпълнението, така че той да не може да се завърти брадата към вас. Това беше душене север-юг в граплинг техника на седмицата. Очаквайте ни другата седмица отново с Александър Александров от ЦПК Варна.